няма настанени бежанци на територията на Казанлък. В община Казанлък дори не е постъпвало искане за настаняване на бежанци. Подобна тема не е коментирана. Нямам информация в Казанлък или в общината да пребивават нелегални иммигранти, визирани в питането на Общинският съветник от групата на БСП Лява България. Точно заради отсъствието на каквито и да било бежанци в региона нямам основание и не съм подавала заявление до Държавната агенция за бежанците. Заявявам категорично, че ще се противопоставя на всяко евентуално искане от институции за подобно настаняване, поради причините, които съм изтъкнала заедно с казанлъчени през 2014 година. Когато напомням, управлението на БСП се готвеше да настани масово бежанци в полицейската школа, се казва в изявлението на Мета на Казанлък, Галина Стоянова. Нека да е ясно. Решения за статута и за регистрацията в населено място на всяко едно лице се издават от Държавната агенция за бежанците, възоснова на посочено от него място за живеене, подкрепено с договор за найем или други документи. На базата на решенията на Държавната агенция за бежанците, съответната общинска администрация извършва адресна регистрация. Ето защо призовавам жителите на община Казанлък да останат бдителни и да не се подават на изкушението да спечелят лесни пари от найеми, като отдават квартири на нелегални емигранти което се превръща в основание. Те да искат регистрация по местоживеене, призова още Стоянова.